Добро утро, добре дошли на нашата ранна молитва от 5:30 на български език. Нека да започнем, като се обърнем към Исус. Боже, благодарим Ти за днешния ден. Боже, благодарим Ти, че да, Боже, си ни дал сила, Боже, да станем, Боже, да сме в Твоя дом или да чуваме, Боже, дал си ни уши да чуваме Твоето Слово, Боже, дал си ни телефон и интернет, Боже, по който да чуваме. Да, Боже, проповедта, Боже, време за Твоята милост, Боже, за толкова много неща, които Ти ни даваш, Боже, искаме всеки ден, Боже, да сме благодарни за това, което ни даваш, Боже, изпълвай сърцата ни с благодарност, Боже, прости ни, Боже, там, където сме допуснали, да, Боже, оплакване, Боже, молим се, ни простиш, Боже, и ни върнеш Твоя път, Боже, така че Те следваме, Боже, с благодарни сърца, в името на Исус, амин. Вчера беше много важен ден в историята на нашата църква. Открихме проект в Бразилия за подпомагане на деца в близо до град Сао Пауло. И вчера беше официалното откриване. Проекта, сградата, този парцел се строи може би повече от година. И нашите пастори бяха там, хора от църквата бяха там. Откриването се състоя, официалното откриване се състоя вчера. Целта е да се подпомагат деца, да познават Исус Христос и да бъдат подкрепени по медицински начин, с образование и с подкрепа, с кой каквито дарове има. И интересен е въпросът защо точно на 25 ноември беше откриването. И нашия пастор, той е роден в семейство на менонити. И когато има такива важни събития в историята на църквата или в историята на някакво семейство или в нашия личен живот, е добре да спрем за момент, да погледнем назад, да видим какво се е случило, да благодарим на Бог за това, което ще направи, но просто и да погледнем назад и да се замислим за всички неща, които Бог е направил. И е много важно и да видим каква е историята. И в училище се учи история на дадена държава, на нашата държава, на нашия континент. Така е също и много важно да знаем историята на църквата. Ние сме църквата Христова, е много важно да знаем каква е историята на църквата. Я ще прочета защо точно на 25 ноември беше откриването на този детски проект. 25 ноември, естествено вчера, днес е 26. Днес е 25 ноември, много важен момент в историята на менонитите, точно преди 91 години, през ноември 1929 година, когато идва новината, че съветското правителство иска да затвори вратите за емиграция. Около 12 до 14 хиляди души от много менонитски и немски колонии спонтанно се събират пред портите на Москва, за да получат позволение за емиграция в последния момент. Благодарение на усилията на германското правителство, 5671 души, от които 3885 менонити, получават разрешение да напуснат страната Русия или Съветския съюз и могат да дойдат в Германия. Всички останали са върнати принудително в селата си или са изпратени в изгнание. От Германия менонитите отиват в Парагвай и Бразилия. Спомниме си за тази дата със смесени чувства, защото въпреки, че мнозина получиха благата вест за свободата, за също толкова много хора тя беше и последната пропусната възможност да мигрират. Виждаме историята на една протестантска деноминация, която случва се, нали, това нещо в 1929 година, когато хора са видяли, че се затваря свободата, че започва масивно преследване в Съветския съюз. И тогава тази част успява да напусне Съветския съюз, да напусне Русия и да отидат на място, където свободно да могат да се попадат на Бог. И когато виждаме тази история, когато виждаме тези моменти, е много важно да сме благодарни, че нито в България, нито в Германия сме преследвани за нашата вяра и може да благодарим на Бог, че е така и да се молим това да продължава да бъде така и най-вече да се молим да сме верни на Бог, независимо какви са обстоятелствата. Това беше кратката препратка по случай откриването на детския проект и сега искам да отворим Псалм 103. Псалм 103, ще прочетем някои стиха от този псалм. Започвам от първи стих. Давидов псалом. Благославяй душа моя Господа и всичко, което е вътре в мен, нека хвали святото му име. Благославяй душа моя Господа и не забравя нито едно от всичките му благодеяния. Той е, който прощава всичките ти беззакония, изцеля всичките ти болести, който изкупува
отрова живота ти, венчавате с милосърди и благи милости, който насища с блага душата ти. Така че младостта ти се подновява като на орел. Стихове 14 до 19. Защото той познава нашето естество, помни, че ние сме пръст. Дните на човека са като древа, като полски цвят, така цъфти, защото като преминава вятърът над него и ето вече няма го. И мястото му не го познава вече. А милостта на Господа от века до века върху нези, които се боят от него. И правдата му върху внуците на нези, които пазят завета му. И помнят заповедите му, за да ги изпълняват. Господ е поставил престола си на небето и неговото царство владее над всичко. Псалмистът започва с, така да се каже, с едно изречение, с което възпитава душата си. Много е важно ние Духът да ни води, Святия Дух ни води, нашия дух, той да управлява нашия живот, а не нашата душа, което са емоции, нашия разум, нашата воля. Но много важно душата ни да се покорява на духа, на Святия Дух. И затова псалмистът казва: благославяй душо моя Господа и всичко, което вътре в мене, нека хвали святото му име. Това е, което е Божия призив, нашата душа, да хвали Бога и с всичко, което имаме вътре в нас, да хвалим Бога не с половината сърце, не с половината си ум, а както казва Исус, да възлюбиш Бога с цялото сърце, с целия си разум. После казва втори стих: благослави душа моя Господа и не забравя нито едно от всичките му благодеяния. Много е важно да си спомняме, както и сега имахме този момент в откриването на проекта, да гледаме напред, да сме благодарен за всичко, което Бог ще направи, да имаме надежда, но и да погледнем назад и да не забравяме нито едно от благодеянията му. Много интересно как казва, не забрави това, което е направил, нито едно от всичките му благодеяния. Толкова неща Бог прави всеки ден, за които ние трябва да сме благодарни и да не забравяме. Затова се молим като християни преди храната, затова благодарим, когато сме на път и всеки ден, когато се приберем в нашия дом, когато сме заедно с, може би, семействата си или просто да се замислим и да благодарим на Бог още веднъж за всичко, което Той ни е дал. За това, че имаме храна, за това, че имаме облекло, за това, че ни преследват. Тези неща за нас може би са всекидневни и са малки, но всъщност те въобще не са малки. Спомням си преди години в България свидетелство имаше в една църква. Някой каза: слава на Бога, можах да си плата сметката за тока или за водата, не помня вече. Мен ми направи впечатление за какви неща хората са благодарни. В Германия напоследък от няколко месеца насам от февруари също започва да се говори за това и хората също започват да имат подобни, може би ще имат подобни молитви и нужди, да могат да си платят сметката за тока, за отоплението, за енергията. Виждаме как нещата могат да се обръщат. Неща, които са били преди една година абсолютно нормални, за които човек не се е замислял. И ние като християни можем и сме си казали: ми то благодарим, а това си абсолютно нормално. Сега стават нещо, за което наистина благодарим и нещо, което го оценяваме. Затова е много важно да благодарим и наистина да осъзнаваме, че всичко, свободата, храната, всяко нещо, което имаме, е нещо много, много, много ценно и да не го забравяме. Трети стих: той, който прощава всичките ти беззакония или грехове, изцелява всичките ти болести. Също може да се замислим, аз съм благодарен на Бог, 2017 година получих автоимунно заболяване на кожата и цялата ми кожа беше покрита с петна, като петна. И трае известно време и Бог ме изцеля, съм много благодарен за това, искам да дам и свидетелство за това как Бог е добър, как Бог е верен. 2018 година също сърцето ми, душата ми не се чувстваше добре, бях като в една дупка, като депресиран и благодаря, че Бог и от това ме изкара от това нещо, то период от време. И искам да благодаря да дам също и свидетелство за това нещо, което изкупува, което прощава всичките, прощавайте, изцелява всичките ти болести. Четвърти стих, който изкупува отрова душата ти, венчавате с милосърди и благи милости. Всъщност това, което прави Бог, не само, че ни пази, не само, че ни благославя, че ни изцелява, но в крайна сметка, това, което Исус направи за нас, Исус на кръста, умря за нас и възкръсна, Той изкупи от рова, от ада, Той изкупи нашата душа. И това е толкова важно да го оценяваме всеки ден, че ние сме изкупени, че ние сме простени, не защото ние сме направили нещо, ами само заради това, което Исус направи на кръста, от Неговата милост. Който насища с блага душата ти, така че младостта ти се подновява като орел. И
Дори и втори до четвърти стих, само това да беше, което Бог прави, знаеш, ще да е абсолютно достатъчно. Но тук се казва, че Бог насища душата ни с блага. Това е толкова хубаво. Той ни дава не просто да живеем живот, който е така добре, добре сме, нали, но да сме чак наситени, не. Но тук се казва, че Бог насища с блага душата ни. Тоест има една наслада, има едно удовлетворение в Бога. Така че младостта ти се подновява като на орел. Виждаме как, когато Исус Христос е в нас, когато живеем в Неговата пълнота, това има добро действие върху нашия дух и съответно и върху нашата душа. Виждаме как християни на 60, 70, 80 години, те имат един жив дух, те са вътрешно са изпълнени с радост, имат мотивации и по този начин сърцето ни също е младо. Имаме цел в живота, това е най-хубавото, че имаме цел в живота и това ни дава нова мотивация. Казва, подновява се като на орел. И отново четем 14 до 16 стих. Защото той познава нашето естество, помни, че ние сме пръст. Дните на човека са като трева, като полски цвят, така цъфти. Защото като преминава вятърът над него и ето, вече го няма и мястото му не го познава вече. Когато живеем без Бог, живота ни той така или иначе е много кратък. Нали, тия години, които имаме тази земя. Но когато живеем без Бог, тук се казва, че всичко преминава, че сме като пръст, че сме като цвят, че в един момент ни има, в друг момент ни няма и че дори няма помен за нас. И това е, вярвам, че това е човек, който живее без Бог, който просто като че ли няма цел в живота, който може би живее за себе си и не остава някакво нематериално наследство. Когато живеем без Бог, живота ни няма смисъл. 17-18 стих се казва: а милостта на Господа от века до века върху онези, които се боят от Него, и правдата Му върху внуците, на онези, които пазят завета Му и помнят заповедите Му, за да ги изпълняват. И тук вече е другия вариант, когато живеем с Бога, когато имаме страх от Бога, когато просто живеем с Него, живеем в Неговите заповеди, живеем в взаимоотношения с Бога. И тук вече става въпрос за нещо съвсем друго. Библията казва, че милостта на Бога е от века до века. Изведнъж влизаме в тая вечност, която обаче е вечността с Него, не вечността без Него. И тогава живот ни има съвсем друг смисъл и това е много по-хубаво. Има обещания за нас, за нас, за внуците ни, за хората след нас. И това е човека, който живее с Бог. Той знае откъде идва, той знае къде отива, знае каква е целта на живота му и това е много по-хубави вариант. Ако ти не познаваш Бог, може да го приемеш, може да кажеш: Исус е влез в моето сърце. Това е, ние сме само една крачка отделени от Исус, само една молитва. И по този начин може да влезем във взаимоотношение с Бог, като го помолим Исус за прошка и той влезе в сърцето ни. 19 стих. Господ е поставил престола си над небето и Неговото царство владее над всичко. Край на псалма завършва с благославяй душа моя Господа. Това е толкова хубаво да знаем, че Исус е с нас. Бог ни показва как живота ни може да има цел, как може да живеем добре. И отново призива на Бог и нашата душа да благославя Исус. Алелуя. Боже, борим за днешния ден, Боже, борим за Твоето Слово, Боже, че ни говориш, че ни изпълваш Твоя Свят Дух, Господи, борим, че ни даваш насока, че ни даваш цел, Боже. Искаме днес да Ти благодарим за всичко, което си направил за нас, Боже, да Ти дадем славата, Боже. Благодарим Ти, Боже, Ти си нашия Бог и Цар, Боже. Ние казваме като псалмиста нашата душа: благослави душа моя, Господи, в името на Исус. Амин.